Здравейте! Следобедът ви продължава с мен Ива и днес ви срещам с една млада, красива и талантлива дама, която утре открива самостоятелна изложба в галерия Нирвана. Мой гост днес е художникът Моника Тошева. Здравей, Мони! Здравейте. Радвам се, че си мой гост в студиото на всеки следобед. А, също. Идваш директно от галерията, където цял ден подреждате експозицията, която носи името Мото. Да. Защо избра точно това име на твоята изложба? Всъщност аз винаги залагам на много провокативни заглавия в моите изложби, които да съдържат дълбока концепция и смисъл. Мото е една заигравка с моите инициали Моника Тошева, нещо като анаграма. Но всъщност този път различното беше, че когато избрах темата Мото, след това някак си естествено нещата ме поведаха и към друга линия, докато изследвах моята докторска дисертация в Националната академия. Попаднах на едни архиви, които всъщност се оказва, че много художници, много известни художници, като Иван Милев, Илия Петров, са работили по такъв проект, който се казва Мото, още от началото на създаването на Националното рисовално училище, и те са правили такива картини. Стори ми се много интересно и намерих една връзка с това нещо и всъщност концепцията се изкристализира. Кои са темите и сюжетите, които те вълнуват в тази изложба? Темите и сюжетите са свързани с Италия. Имах едно изключително преживяване в Тоскана, сърцето на Тоскана. Посетих много красиви градове и реших да заложа на тази тематика. Исках да покажа на публиката моето вдъхновение и чувството, което изпитах по време на престоя ми в Италия. Именно Тоскана е онова място, където усещаш онази специфична, магична еуфория, която те кара да сътвориш тази изложба. Да. Но какво почувства, когато се озова там? Ами, почувствах една магия. Всъщност Италия за един творец е много специално място, защото се сблъскваш с култура, с много хора, които показват отношение към това нещо, към художниците. И, например, когато бях в Сиена, за мен това е любимият ми град, усетих една атмосфера на 13 век, когато вървиш по малките улици, все едно виждаш рицарите, които всеки момент ще излезнат на коне. И се опитах наистина да пресъздам това нещо, тази магия. Безспорно, Тоскана е една от най-красивите части в Италия, с много красиви местенца. Именно Сиена ли е мястото, където усети най-силен творчески порив? Сиена и Рим. Но Сиена е много специфична. Бих рисувала всичките места с огромно удоволствие. Рим не случайно е наричан центъра на света. Успях да видя Сикстинската капела, което наистина беше върховен момент в моето битие като художник, и нямаше как да не се настроя на такава вълна и да изпитам такъв творчески импулс и да нямам търпение да направя серия картини на тази тема. Безспорно си натрупала много впечатления при това твое пътуване, прекрасните пейзажи, на които ставаме свидетели в момента, както и архитектурата, но на поканата ти е изобразен сладолет. Да. Възможно ли е да сътвориш една картина по спомен от вкус, а не от това, което си видяла? Напълно възможно е. Точно това показвам аз със серия картини в тази изложба. Опитах се да пресъздам вкуса, усещането, едни нетипични натюрморти, но този сладолет, който е водещ в изложбата, е нарисуван специално за галерия Нирвана, където ще бъде и самата изложба. Реших да направя нещо специално за тази галерия. Използвах цветовете й на самата галерия и създадох едни вкусове, които, както бях казала веднъж, ако галерия Нирвана имаше вкус, той щеше да бъде на вкусен италиански сладолет. Така че за мен това е водещата и заглавна картина и наистина е много специална. Какъв сладолет обича Моника Тошева? Аз обичам всякакъв сладолет, но най-любимия ми е шоколадов. Прави ми впечатление, че някои от картините, които ще бъдат включени в експозицията, са в така наречения стил поп-арт. Да. Доколко близка е до теб поп-културата? Всъщност е много близка до мен като художник. Аз
целенасочено използвам поп-арта като цветоусещане, като намек. Той е много свързан с масовата култура. Смятам, че младите хора много се влияят от модата, това, което се случва в момента, и един много симпатичен начин, с който можеш да покажеш едно ясно послание към всички. Самата аз всъщност в началото исках да направя една изложба изцяло с пейзажи, но когато започнах да рисувам, някак си любовта ми към поп-арта не ми позволи да остана само в тази линия. И така се получи много добре, защото мото живопис, самото послание е разнопосочно, и така има и пейзажи, и поп-арт картини, които могат да видят хората. Очакваме с нетърпение откриването на твоята експозиция Мото утре в галерия Нирвана в 18:30 часа, да, нали така? Да. Но сега те пренасям в 2016 година, когато ти представи също самостоятелен проект, който носеше името Target. Разкажи ни малко повече за него. Да, Target беше един много специален проект за мен, защото е много концептуален. Всъщност идеята за Target се роди в стрелбището. Аз обичам да стрелям за разнообразие и така се разтоварвам. Веднъж, когато прострелях една мишена много точно, си казах защо да не я превърна в картина. И така се роди тази идея. Нарисувах серия картини, които след това прострелвах с истински огнестрелни оръжия, като например калашник, глок, револвер. Реших също да има и видео към тази изложба. То беше направено от архитект Пламе Мирянов, който е много добър режисьор. Много му благодаря за което. И беше представена в НДК. Наистина за мен това беше една голяма стъпка, която ми даде опора като съвременен творец, защото в България е много трудно да правиш такава провокативна изложба и тя да бъде приемана от публиката, но смятам, че имаше доста голям интерес. Като че ли наистина видеоизображенията навлизат все по-често в различни видове експозиции. Тази, която аз направих преди теб в галерия Нирвана с видеоизображенията, ето сега и това, което ти си направила през 2016-та. Смяташ ли, че видеото е начин на изразяване и можеш да изразиш себе си чрез него в експозиция? Смятам, че безспорно може да бъде прието част от една експозиция, но когато си художник като мен, живописец, винаги трябва да намериш връзката. Не може да залагаш само на едното. Специално твоя проект беше изключително интересен. Аз също присъствах. Аз самата смятам да залагам и друг път на такъв тип проекти с видео, но точно сега мисля, че Мото е намерило изцяло най-добрата концепция за представяне. Какво е усещането ти, когато застанеш пред бялото платно? Ами, много е интимен този момент. Аз и до ден днешен не мога да си го обясня, но определено, когато започна да рисувам, сякаш нещо ми казва къде да нанеса правилната четка, как да рисувам. Много е много силно и много се радвам, че имам възможността да следвам мечтата си от малка, да бъда художник и да изразявам себе си по този начин. А на финала, когато вече видиш реализиран твой проект? Ами, чувствам се много удовлетворена и същевременно вече мисля за следващия проект. Тоест, никога не стига. Винаги искаш да продължаваш. Много често при мен се случва, когато завършвам даден проект, вече да се настройвам за следващия или да получа дадено вдъхновение в този момент за нещо ново. Знам, че имаш интересни срещи и то с популярни личности. Да. Една от тях е с пилотът на Формула 1, Кими Райконен, който има твоя творба в своя офис. Да. Как се случи всичко? Разкажи ни повече. Всичко се случи с една задача, която беше поставена за мен от моя професор Божидар Бладжев в академията във втори курс. Тя се казваше Икар. И аз реших да пресъздам мой любим пилот от Формула 1, именно Кими Райконен, и нарисувах една картина, която се казваше Съвременния Икар. Тази картина съм я рисувала 6 месеца, защото има специални техники и велатури в нея, в неговия костюм. И след като я нарисувах, всички толкова много я харесаха и казаха, ти трябва да се срещнеш с него.
Това на практика изглеждаше невъзможно, но явно нещата се случват както трябва. В същата тази година, 2010-та, Кими участваше за първи път в VRC България. Ралито се проведе на Боровец. Аз просто отидох с картината и си казах, не, той трябва да види тази картина. Така се запознах с всичките, с неговия екип от неговия бокс. Те ми помогнаха да се срещна с него и той много хареса картината. Взе си я за Финландия и доколкото знам от неговия менеджер, е закачена в неговия офис. Така че за мен точно в този момент аз осъзнах, че няма недостижими цели, както и хора, и човек наистина трябва да вярва в мечтите си. След това и друг пилот изявява огромното желание да го изобразиш именно ти. Кой е той? Всъщност това е Дани Сордо, с който ние сме приятели по принцип. Той е испанец. След това той си поръча картина. Искаше да има подобна картина като тази на Кими. Аз му я нарисувах и тя също е в неговия дом. Със сигурност незабравима е срещата ти с Ричард Брансън, който беше тук в България. Той също има твоя творба. Да. Случи се така, че бях част от организацията на събитието. Той проведе публична лекция тук в България и аз имах възможността да му предам лично подаръка, който беше за него, именно избран да бъде моя картина. Нарисувах неговия частен остров Некер. И когато му предавах картината, се снимахме, той я взе с него в самолета, каза, че ще я постави на острова, но за съжаление след няколко месеца ураганът Ирма унищожи острова и честно казано не знам какво е станало с тази картина. Знам, че обичаш да предаваш картините си лично. Да. Защо? Ами защото аз, когато рисувам една картина, наистина оставям себе си, цялата си енергия. И бих искала хората, които притежават моите картини, да се отнасят добре към тях, да могат да видя кой взима тази картина. И това е също един много личен момент, да предам, да пожелая, ако трябва, нали, нещо специално на всеки. Смятам, че картината най-вече трябва да бъде искрена и да носи позитивна енергия. Нещо, което се стремя да правя винаги. Какво виждаш в очите им точно в тези моменти? Ами, за сега съм виждала само щастие и удовлетворение. Надявам се така да бъде и за напред. А самата ти какво усещаш, когато се разделяш с твоя творба? Че картината ми ще радва някой друг. Пътувала си в Тоскана, ще видим изложбата съвсем скоро. Коя е дестинацията обаче, за която мечтаеш да пътуваш, да видиш и след това да претвориш в твоя изложба? Ами, всъщност аз се влюбих в Италия. Може би бих искала да обиколя цяла Италия и един от следващите ми проекти е да направя изложба именно там. Така че в момента наистина съм изцяло на вълна Италия. Желавам ти го от сърце, но все пак искам да те попитам, кои са големите имена, които са те вдъхновявали по време на твоето образование и до ден днешен? Аз харесвам много художници, също така и български художници. Имам щастието да бъда в досег с тях, с тяхни картини. Найден Пътков, който е основоположник и на нашето ателие в Художествената академия. Иван Милев, Илия Петров, от световните художници, разбира се, Ван Гог, Клод Моне, всички ме вдъхновяват. Мечтаеш ли за Париж? Един прекрасен град, който според мен би изглеждал прекрасно в една изложба тук в България. Разбира се, че мечтая за Париж и надявам се много скоро да мога да го посетя, тъй като все още не съм успяла. И да се вдъхнова и оттам да направя картини. Къде е твоето ателие и как се чувстваш, когато си осамотена и твориш в него? Моето ателие се намира в място, което живея. Там се чувствам най-спокойна. Също така преподавам уроци по рисуване на деца от дълги години. И това е мястото, в което аз се чувствам най-добре да творя. И ви каня да го посетите. С най-голямо удоволствие, но какво ти дава работата с деца?
зареждаме с много позитивна енергия. В същото време това е много голяма отговорност. Защото аз самата, когато бях малка, няма да забравя моя първи преподавател по рисуване, който повлия страшно много на мен като човек да тръгна по този път. И наистина понякога едно изречение, един мил жест е достатъчен да вдъхновиш един човек за неговото бъдеще. Така че аз приемам това нещо с много голяма отговорност. А като цяло, как определяш твоя стил на работа? Да, в момента виждаме поп-арт, живопис, такава ще бъде и изложбата мото, видеоизображения. По принцип, смятам, че другите трябва да определят моя стил, но да, определено, аз също се влияя много от масовата култура. Има съвременна живопис, отношението ми към поп-арта си личи и в цветността. Съвременна живопис. Да. Добре, разкажи ни малко повече как ще премине откриването на експозицията утре в галерия Нирвана в 18.30 часа. Какво предстои да се случи? Аз първо искам да благодаря на галерия Нирвана, също на Николай Младжов за огромната подкрепа и доверие, които ми оказаха. И смятам, че това е мястото, което най-точно определя визията за моята изложба в момента. Самото откриване ще бъде утре от 18.30 часа. Професор Любомир Стойков и доктор Людмил Веселинов ще открият изложбата. Така че всички, които имат интерес, могат да посетят изложбата. Самата тя ще продължи до 26 май включително. Галерията е наистина прекрасна, разделена е на бяла, червена и черна зала. Колко общо творби ще представиш ти? Творбите са около 30. Разделили сме изложбата на няколко зали. Тоест в едната част посетителите могат да видят повече поп-арт картини, в другата част има повече от тосканските пейзажи. Така че е много разнообразна и интересна. За какво мечтае Моника Тошева? Аз мечтая да продължавам да вървя по този път и да сбъдвам мечтите си като художник, да черпя вдъхновение от хората, местата, които посещавам и наистина да остана себе си, защото не е лесно да бъдеш художник в България, но смятам, че когато се бориш и вярваш в себе си, всичко е възможно. Ето, че е доказателство, да. И самата ти си доказателство за това. Но пак сега искам да те върна малко назад във времето и да те попитам, кога изобщо усети твоя порив, че искаш, че можеш да рисуваш и че това е нещото, с което ще се занимаваш и в бъдеще. Спомняш ли си първата картина, която нарисува? Как изглеждаше? Да, спомням си я. Всъщност съм благодарна на моята майка, защото тя откри в мен този талант още от детската градина. Винаги моите рисунки така са били излагани и тя беше тази, която ме насочи и в моето образование да започна да уча в специализирани училища за рисуване. Първата картина, която останала в съзнанието ми, са едни риби, морско дъно. И между другото си я пазя и до ден днешен тази картина. Тя е даже рамкирана. Кои са нещата, които могат да те вдъхновят? Защото да, ти си пътувала в Тоскана, събрала си много впечатления и сега ги виждаме претворени в изложба, но като цяло всичко ли може да те вдъхнови? Природата, красотата на... Да, вдъхновяваме природата, хората, емоциите, които изпитвам в даден момент. Всичко това оставя трайни спомени в мен. Аз ги запазвам, избирам подходящия момент, когато се чувствам спокойна и съм готова да ги изразя на платното. Добре, и за финал на нашия разговор, нека да кажем отново къде, кога и до кога ще продължи твоята изложба. Изложбата се открива утре в галерия Нирвана на улица Ангел Кънчев номер 17 от 18.30 часа и ще продължи до 26 май. Много ти благодаря, че беше мой гост днес. Пожелавам успех както на изложбата, така и на теб в бъдеще. Това беше всичко от предаването Всеки следобед за днес. Бъдете с нас отново и утре, точно в 15 часа и 30 минути. А сега останете с новините на канал 3.